Какво става, хора? Днеска сме на PvP България и както виждате ранка ми е на 0 на 0 на всичко. Обаче тъкмо сега влезнах. Много хора ми предложиха да играя на този сервер и затова ние ще играем на PvP България. Зомби. Един момент само нещо да проверя. Да, работи всичко. И let's move. Ола-ла. Шет. Има малко лак, ще го правя. Сега. Да направим. Много съм. Да, сега е по-добре. Ще го правя другия епизод. Тук, както знаете, няма телепорт, там други команди, няма ги. Аз изгледам на PvP. Не съм готов още. На Ендърчеса нямам нищо, както видите. Сега ще чакам някакъв като мене той с кожен броен да взе смисъл като той. Арде. Оло. Аре бе! Чисто ни е първи кил. Изплаши мне! Чисто първо умиране. Но на 2 сърца съм го оставил. Фък. Как не мога, бе? Където е сега? What the fuck? Нека повече да не влезна, че да не се ранка на тъпо нещо, защото не искам да показвам съмно. Най-накрая сме на един български сервер. Аз съм написал Say hi to YouTube. Копирайт. Искам копирайт. Нека да джампваме. Отначало няма какво да направим сега. Не искам да се бия, защото нямам нищо и като напиша kit start и виждате какво ми се появява, трябва да стоя 50 минути. Зато извинявам се за това, не трябва да скачам веднага. И плюс това не си ядох легендарката, опанах. Другия епизод ще се бием бая. Тук. Ауф! Сега де? Шет! Той беше лак. Ще правя видеоклипчета на CS след малко, след като довърша той. Той мисля, че ще бъде кратко, обаче сериозно говоря, че не искам да си... Как да го кажа? Не искам да се го направя на... някаква закуска. Трябва да се каже.
Той е ранка ми, защото нещо много важно за мен. Да, знам, че говоря тъпи работи, обаче и кога да се направи. Down. Двака. Двак. Двак такъв. Значи дъкс. Шит. Epic fail. Като станем като тоя богат, ще го къртим, нали знае. Нали фак. Значи... О, не, хангъра ми свършва. Някой ме преследва, нали? Не ще го убия. Оха! Кил! Майко, кил! Бягай, моето момче. Бягай. Сега. Спри тук. Скачай. Не се връщам. Отказвам се, не. Не лъжеш. Не искам. Лъжеш, ма. Спасихме се. We are a champion. We are doublers. Чакай да напиша тук. YouTube аккаунт. Хора, за сега чао. Извинявам се за това, че много кратко видеото. Някой да се направи, убиха ме и сега нямам китстарт. Другия път ще чакам още повече, за да мога да взема два чифта китстарта. Чао!